Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили. Няколко въпроса изпратил Радостин Георгиев. Един по един ще отговоря на всеки един от тях. Първи е, защо се завърнаха перките на кула зад автомобилите от 2009 година. Прилагат сходни аеродинамични решения в същото време отборите, при положение, че правилата са така различни и другите им подходи към избора на различни детайли е много-много разнопосочен. Причината да се използва толкова много перки на кула при автомобилите от формулата тази година в подготовката за новия сезон, тази тема продължава може би да се обсъжда дали да не бъдат премахнати, защото действително визуално автомобилите не са така красиви с тези елементи. Причината да се използват те е, че те просто подобряват поведението на автомобилите в формата на правилата, който беше възприет. С акулската перка се стабилизира потока към задното крило, с което се подобрява неговата ефективност от една страна. От друга страна, в завоите този елемент дава една допълнителна стабилност, както Едриан Ньюи обясни в Барселона, като самолетното крило, самолетната опашка просто стабилизира автомобила да се контролира по-лесно в завоите. Трябва да отбележим това, че всички се върнаха към тези елементи, независимо, че по различен начин оформиха предната част на колите, дифузиорите, кутиите за радиаторите, защото при свалянето на крилата назад, надолу и увеличаването на тяхната големина спрямо това, което имаше през миналия сезон, крилата сега са много по-пряко зависими от турбуленцията, която идва от кутията за въздух към двигателя. Използването на перката става отново много по-ефективно. И при положение, че крилото на времето беше много високо, първите крила във Формула 1 68 година са на едни пилони, които са на метър и половина, два над колата, за да не се влияе по никакъв начин крилото от турбуленцията. Сега отново се влияе от турбуленцията и затова използването на перката е добър начин да се намали тази турбуленция и затова всички отидоха към тези елементи. А пък вече е малкото Т-образно крилце, което е на големина 50 см отгоре, то пък стабилизира потока, така че да няма едни допълнителни други вихри над крилото. Така че тези елементи разрешени са от правилата, поне до момента, в който записваме това видео, са разрешени от правилата и всички се ориентираха към тях, просто защото дават малко по-добро поведение на въздушния поток. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.